Добре дошли в Тройка по никое време, подкаст на Милена, Кирил и Тодор от сутрешното шоу на Радио Витоша Тройка на разсъмване. Почти към края на лятото, не че си броим парите, но проверяваме как сме с личните финанси и доколко успяваме това, с което разполагаме, да го управляваме адекватно. А ако искате, може да се абонирате за YouTube канала ни Тройка по никое време, да следите епизодите през сайта ни radiovitosha.com, Nova Play, EON, Spotify и VBOX 7. А като говорим за лични финанси и за това, че през последните години все повече коментираме в детайли темата, защото финансовата грамотност се оказва, че не е нещо, с което сме започнали да се занимаваме дори от тинейджърските си години. Поканихме гост днес Георги Телев, вице-президент офисна мрежа в TBI Bank, за да разберем, можем ли да се отървем от банките или са полезни. Привет! Здравейте и благодаря за поканата. Полезни са. Със сигурност са полезни и това не е нещо, което се случва последните 20 или 30 години, полезността на банките, а е нещо и в исторически план. Ако погледнете, винаги човек е имал нужда, когато се налага да опре до помощ, финансова помощ, дали от приятел, дали от институция. Така че в банките, освен полезността, имат и много така голям принос за това да образоват. За мен, като човек, който се занимава с банков бизнес доста години, винаги едно от нещата, с които така съм имал като приоритети, е да образоваме нашите клиенти с оглед на финанси. Това, което казахте, че със сигурност имаме работа в посока финансова грамотност. Не е само финансова грамотност, ако може би и културна грамотност и грамотност за образованието. Имаме работа като народ в посока да знаем повече за важните теми на деня. Георги, понеже се разбрахме на ти да си говорим. Да, като говорим за лични финанси, свикнали сме с нагласата. Получавам толкова пари на месец. Колкото и да ги смятам, те няма да станат повече. Обаче, към днешна дата имаме мобилни приложения, имаме онлайн банкиране, имаме възможност дори на едно обикновено листче да си запишем разходите, за да ни е ясно колко от средствата отиват за храна, за образование, за пътуване. И отново въпрос е колкото и да си записвам, парите няма да станат различни. Тоест, как да направим така, че да можем да си разпределяме средствата, които имаме, така че горе-долу да стигнат по пера и да се справяме и да не сме изненадани и да не знаем ни пари къде отиват. Тук пак опираме до ролята не само на банките, на семейството и на държавата, като институции, които трябва да образоват младите хора в случая, да знаят това, което казвате, нали, че да си запишем приходи, разходи, колко пари ще са ни нужни. Това е база, това е Excel го наричам аз, нали, в днешно време всички вече трябва да работят с Excel и да си сметнат, не е толкова сложно, но думата е баланс. Думата е баланс и отговорност към собствените пари, които притежава всеки един човек. Прием, почваме от ученическите години по 5 лева на ден. Ние преди едно време, точно ми правеше впечатление, когато гледахме чужди филми, нали, там сядат при едно семейство, тя отворила дали ще е таблица, дали ще е нещо на хладилника и е написала, нали, това за толкова. Аз викам, боже, какви глупави хора, нали, какво толкова се смята? И в един момент обаче разбираш, че точно това, което тя каза, ти така или иначе получаваш една сума, която ти, ако не я разпределиш както трябва, тя или ще ти стигне, или няма да ти стигне. И в тази връзка исках да ви питам, много често съм чувал таки, преди... Аз му говоря на ти, на ти, ако искаш. На ти сме вече. Много често съм чувал, че е хубаво, когато получиш заплата, да имаш някаква част, която да спестиш. Въпросът е колко процента от тази... Защото всеки ви казва, да бе, сега ще отделям. Нали, факта, че успяваме да отделяме за цигари и за глупости, но идеята, колко е окей да спестиш? Българите имат, ние българите имаме всъщност една хубава поговорка, бели пари за черни дни. Да. Зависи какъв е прихода, който имаш и зависи нали, какви разходи правиш. На месечна база е най-добре да се смятат нещата. Моя съвет и така опит говори, че е хубаво да се заделя минимум 10% от това, което влиза като приход на месечна база. Ако взимате 1000 лева, ни 100 лева е хубаво да се заделят. Фонд непредвидени ситуации, да го наречем. Аз така. Просто знам, че има хора, които ни гледат, които се чувстват страхотни герои, ако в деня преди заплатата имат 50 лева.
опираме пак до това да си направим и ще ви обясня защо. Разчет, да. Така, от страна на банковия бизнес, който и виждам как вървят потоците и кредитните потоци, и депозитните потоци, т.е. нали, движението на тези пари от населението към банките, имам така увереността и мога да ви споделя, че има много хора, които чисто консуматорско, ние консуматорско общество станахме в интерес на истината, отива в магазин, вижда, има телевизор вкъщи и то хубав телевизор, който е купен преди 3 години, например, 43 инча, влиза в магазин, вижда промоция, 60 инча, де-факто този клиент няма, този човек няма нужда от 60 инчов телевизор, защото стария му е нов. Обаче знае, че другите имат такива. Да. Обаче съседа най-вероятно се е купил. Да, е... Точно така. Ето един непредвиден разход, който първо може да няма пари за този телевизор, може да стигне до кредит, за да си купи този телевизор. Това означава, че утежняваме бюджета в последствие. И на това, което споделяш... Моят опит сочи, че най-добрият начин да спестяваме въпросните 10%, аз ако ги докарам до 5%, съм щастлив, нали? А като си открием, да речем, отделна сметка, която автоматично ни ги дърпа тия още при прихода, и аз съм си наложил забрана да не ги пипам. Защото... Те, в тази връзка... Те, където я се намерят, аз ще ги взема. Точно като си говорихме... Може да са заключени. Има варианти да са заключени, да не ги пипат. Точно това исках да питам, понеже ние сме свикнали, може би сме от поколението, в което винаги казват хората, хубаво е да имаш някакви, нали, парите да си вкъщи, или хубаво да имаш кеш. Защо е по-добре в банка или е по-добре в кеш? То е ясно, че ти ще кажеш, сега в банка е най-хубаво, но... Няма да кажа в банка е най-хубаво, казвам, че банката е една альтернатива, къде да си сложите парите на сигурно място, защото реално държавата гарантира, знаете, имаме фонда и до 100 000 евро всъщност, всеки депозит всъщност е гарантиран, така че тук и говорим за ролята на сигурността в тия потоци, в паричните потоци. Да. Така, че... Ние си говорихме преди да започнем записа из Кирето, че когато имаш договорни отношения и когато работиш някъде, това ти е и вид гаранция, защото се отбелязва и имаш черно на бяло, че е постъпило плащане. А също можеш и да докажеш с разпечатка от банковата си сметка, че нямаш превод, ако приемо ти кажат, ето... Не, тук говорим идеята, говорим, че както сме гледали по филмите, трима кълбойци нападат влака и взимат златото, в случая държавата така или иначе е гарантирала 200 000 лева. Точно така. И да фалира банката и нещо да стане. Няма никакъв казус, тези пари ще бъдат върнати на съответния клиент, който е депозирал до 100 000 евро. А ако имам, примерно, както в случая имам около 2 милиона, в случая, честито, радвам се за вас, после ще се видим след срещата да поговорим за тия 2 милиона, но ако имате 2 милиона, със сигурност част от тези 2 милиона, тук говорим за наистина за богати хора като вас, част от тези 2 милиона е хубаво да бъдат разпределени като сигурност в банка, но другите могат да се инвестират и през други инструменти. Има, пак казвам, интернет, пространството, има достатъчно информация в момента за човек, който реши и има 2 милиона, но не само да има 2 милиона, дори 200 хиляди да имате, може да прочетете къде да ги вложите. Има информация, пак казвам, и самите банки, дори да отидете до банка или да звънете на кол-център на банка, ще ви дадат информация какви са другите инструменти. Тоест, може ли банката като институция, където аз имам 2 милиона също, нали, като колегата, и те да ме посъветват, не само в нашата кошница, сложете яйца и в няколко други. Ако някой ви посъветва така, трябва да го уволним. Така че не бих се... Така, не вярвам, че ще ви посъветват по този начин. По-скоро ще ви диференцират инструментите, в които да вложите. Да, защото може да инвестирате в акции, в облигации, в други инструменти, в съответната банка. Но и извинявам се, но това е наблюдаваме в последните години, да купите апартамент с или 2-3 нещо, което го наблюдаваме в последно време, то е, нали, купуваме, в същото време, не знам дали видяхте тази статистика, в София колко празни жилища има. Да. Тоест, тук пак бих дал съвет. Ако ще инвестирате в имоти, ги давайте под наем. Не просто стоят празни, да ги пазите за след 10 години и никой да не живее в тях. Добре, обсъдихме надълго и на широко хората, които имат пари и се чуват в какво да ги инвестират. Да обърна внимание на малцинството като мен, които без 2 милиона. Не са без 2 милиона. Милион, когато човек няма някакви особени доходи, просто си живее кротко от заплата до заплата,
какъв му е смисъла въобще от банкова сметка и когато няма достатъчно пари, какво да прави, за да не се вкара в излишни дългове, кредити, за да е в постоянен недостиг. Какво правим с едни ограничени финанси? Тук няколко теми отваряте. Първо, последните данни сочат, че около между 5 и 10% от населението все още няма банкова, нямат хората банкова сметка, което ми е много странно. В Западна Европа няма такава ситуация. Може би държавата е по регулаторна там и е сложила регулации, защото преди това загаднахте темата с получава заплатата си в брой, което не е редно да случва, защото не сме сигурни дали се плащат данъци и когато се пенсионира този човек, дали ще има справедлива пенсия. И ако на името му и се вижда в НОИ, че има... Колко хора ходят да си проверят НОИ? Много малко, разбира се. Разбира се, има и онлайн услуга, но е много, много странно. Въпросът е, че все още има работодатели, които не осигуряват на... Това е истината в България, за съжаление, които не осигуряват на това, което получават. Банковата сметка ви помага да избягате от това нещо, първо. И второ, ви дава сигурност след това. Когато имате банкова сметка, ако имате и приложение, ние си говорихме предварителния разговор, аз ви казах, нали, в момента си отваряте банковото приложение и ви си спестявате ходене, чакане, има банки в момента на български пазар, където ще ви послужат за час, половина, два. Имате ли го това време или предпочитате да отидете да се видите с приятели, да пиете кафе, схарчите част от 2 милиона или други неща. А удобството със сигурност е думата, която бих сложил тук, да има един човек банков акаунт, банкова сметка и карта към това. Но допълвам, дигитализацията не само в България, Европа, света, Китай дори да вземете. Върви в тази посока. Банката в телефона ти. И добре, това тогава е тренд, кое е по-удобно, ще... за да, да харчим по-малко пари, след като те са вече в сметката. Банките вече искат такси и притегляне на каса, но също така, когато правиш онлайн плащания, също се удържат някакви пари. Кое е по-удобно? Да, защото точно това щях да задам и аз като въпрос, нали, колко струва да парите да са ни в банка, защото редовно казват познати, ми за какво да ги държа в банка, те постоянно ми искат някакви такси за всичко. Но ако говорим, че така или иначе няма как да заобиколим този тип институция, тогава какво правим? Кое е по-удобно? Да теглиш парите и да си плащаш по магазините, в които ходиш физически да пазаруваш и да оставиш сметката само за онлайн плащания, каквото е необходимо, или абсолютно всичко да плащаш с карта? Картата е изключително удобна. Вие с картата не плащате такси, когато пазарувате в магазинна мрежа. Така. Вие плащате такси, когато теглите пари на банкомат. И бих казал, че това не е от вчера. Това е години наред. Банките слагат такси за такива операции. И ако видите, разбира се, отчетите на банковия сектор, част от приходите на банките идват от точно такива такси. Тук простичък е отговора. Пак стигаме до там да бъдем по-критични и информирани за решенията, които взимаме. Парите са важно решение. Както здравето, както дома, който ще купим. Това са важни теми за нас и би трябвало наистина да обръщаме внимание. При нас в момента няма никакви такси в нашата банка. Давам пример. Тоест, ако вие си направите проучване, не е нужда да ходите до банка. Отворете интернет и проучете къде какви такси има. И ще стигнете до извода, че има, разбира се, 2-3 институции, които могат да ви предложат много добри условия и да не се чудите на месечна база, ако изтеглите 10 пъти от банкомат по лев и 20, 2 лева, различни са таксите в различните банки, вие на 50 лева на месец имате само за... Аз от собствена опит мога да кажа, услуга, че това е невероятно удобно и в моето семейство вече пари кеш не се въртят. Дори в ситуации такива, намирам се в еди кой си магазин и искам да купя еди какво си, прати ми 50 лева примерно. И това го правим за секунди. А къде остана, Кире, традицията, тате дай 5 лева, че излизам? Да. Но мисля, че към днешна дата и предвид политическата ситуация е по-добре да използваме българското в броя на кеш. Освен това има и друга полза, чисто такава
тип родителски контрол, така го виждам си на ми какво пазарува. Точно така, точно така. Разбира се, така е. Аз на моя син също тази година вече се здоби с карта и мога да проследя. От каква възраст? След 14 годишна. След 14 годишна. Спомням си, когато моите дете беше по-малко, имаха и поразяващи моменти, които бяха свързани с игричките онлайн. Точно така, страдали сме. Страдали сме. Защото там само за да продължиш да играеш, той нищо не е плащал, но каквото му изкача в бързината, за да не провали играта, дава окей, дава окей, приключва и изведнъж аз озвам с ни 400 лева по-малко, от което откачих и банката, в която бях тогава, се оказа, че може към моята сметка да направя някаква, не помня как се казваше, карта, която е като тип онлайн, в която виртуална. Аз да прехвърлям от... Да, виртуална, в която да прехвърлям от моята. Услуга. И това беше единия вариант. После с годините се появиха и другите възможности, това беше... бях звяр. Тази връзка хубаво е, нали, че хората има грамотни таки, особено малото поколение. Ама какво правим с тези, които са на една възраст или пък не се чувстват толкова, как да кажа, стабилни да боряват с приложения или такива неща? За тях какви са решенията? По-възрастното население, което наблюдаваме, всъщност то предпочита да има физическия допир с служител на банката, да посети офис. И това е тренд, който, тъй като се заговори в даден момент, че тази дигитализация общо взето ще върви в посока затваряне на клонова мрежа, общо взето хората си ползват през компютър или през телефон на услугите, които искат да достъпят. Това никога няма да стане, по мое мнение. Разбира се, не го налагам. Смятам, че не само възрастни хора, всеки от нас в даден момент има нужда да пипне човека и да си поговори физически с човека. Ние сме, в крайна сметка, човешки същества, имаме нужда от този допир. Аз, нали, със сигурност, знаете, има услуги, вече може си поръчаш и онлайн да ти напазаруват от търговски магазин. Но този допир, който като отида сутринта в зеленчуковия магазин в нашия квартал, Чичо Петър, и да си кажа пет приказки с него и да ме консултира тия домати или тия крастави, това го репликирайте и за банката. Това от една страна, но пък има и другата ситуация, чисто техническа. Ето виждаме, влизаме в приложението, на която и да е банка. Има нещо като графа често задавани въпроси, за да можеш да се ориентираш, ако имаш казус. А в същото време, ако имаш някакви плащания, примерно на брой плащания, може да се иска код за потвърждение. Случва се така, че по кога системата не работи, нещо се проваля, някой трябва да ти реагира. Ти звъниш на този телефон, два дни никой не ти вдига. И въобще всичко става от прекрасно по-прекрасно, но наистина не само в България, една приятелка се беше върнала от щатите, има ситуация, в която ти звъниш по телефона, там от чат-бот ти отговарят на всичко, което можеш да зададеш, но се получава някакъв заплетен казус, в който не можете да стигнете до разрешение и ти трябва да отидеш до безумно далечен клон, така че все пак при условие, че сме хора, общо взето идеята е да използваме всички възможности, които ни дава съвремието, а те не изключват личния контакт. Точно така. Абсолютно комбинацията от физически локации, където не само за банкови локации говоря, физически локации, плюс възможност, който иска от дивана да си свърши дадена услуга, си провери транзакциите, да проверим си на колко е изхарчил, примерно ли тия 2 милиона, как ви се движат като приходи след инвестициите, които сте направили с тях. Изключително удобно. Аз вече 20 години съм в банковия сектор, мога да сравня с преди 20 години. Не съм си представил, че мога нали, да си влеза в телефона, да си нареди плащанията, да не се реди на опашка да си платят тока водата. Например, казвам, или да си влезна в сега в нашето приложение да си напазарувам на 0% с от дадена търговска верига, да не казвам имена. Това нещо беше въобще в сферата на фантазиите преди 20 години, изключително бурно и динамично се. Не можем да го отречем. То е полезно и би трябвало технологията да работи за нас хората по нормален и адекватен, справедлив начин. Така че аз съм много за да вървим в тази посока. В същото време ние си запазваме нали, като банка клонова мрежа, за да може, когато има нужда, да се стъпи в банката и да се консултира. Но със сигурност ролята на банковия клон ще се промени в бъдеще. Няма да е да изтегля пари или да направя трансфер, защото това мога да направя тук. Да. А ще бъде да се консултирам в посока инвестиции, кредити, да, въобще да говоря. Тогава вече личният контакт е много важен и трябва да се... Защото ние българите, и това е хубаво, ние за това хилядолетна история имаме, сме се запазили като народ, критични сме
И е хубаво да поговорим един с друг, за да се убедим в всяка ситуация. Да. Аз си спомням преди години, когато се появиха възможностите за финансово консултиране с специалисти, когато предприемаш кредит, когато искаш да обединиш, да изчистиш и да направиш. Какво беше всеобщото изумление? Не, нали няма ходиш, защото приема те, кой знае колко пари ще ми вземат. Накрая установяваш, че този финансов консултант ти е безплатен, защото той си получава процента от банката. Банка, в същото време може да ти окаже неоценима подкрепа в изключително много ситуации. Обаче старата наша нагласа беше, аз какво толкова има да се консултирам? Да, обаче виждаш възможностите, процентите, дават ти се опции, разсъждаваш, спестява ти се време. Има така един такъв човек в моя живот, страшно много ми помогна и наистина е страхотно удобство наистина, да се обърнеш. Още повече, че когато трябва да решиш, имаш ипотечен кредит, решил си, че ти трябва потребителски, да. Тогава пък вече има и другата стъпка. Ти можеш да си ремонтираш жилището, но след това да му направиш още веднъж оценка. Потребителският ти влезе в ипотечния. Точно така. Сумите, които плащаш, да са по-малко на месец. Абсолютно. И тези хубави неща в живота, които накрая ти правят сметката на месец, финансите, с които разполагаш, повече. Точно, абсолютно си права. Не е достатъчно развит консултантския бизнес, за който говорите тук на нашия пазар. В Западна Европа е по-развит в интерес на истината. Но дори да не се обърнете към финансов консултант, смятам, че особено на тази маса, такива по 30 години, както сме в момента, сме достатъчно грамотни да влезем да сравним в сайтовете на банката условията и да видим, защото ако теглите ипотечен кредит и примерно едната банка ви дава 3%, другата 3,2%, те 0,2% всъщност така ви звучат малко, ама всъщност значат много и ще ви подобрят със сигурност финансите като това, което и вие споделите. И понеже си говорим за това, че сме достатъчно грамотни, това е факт, нали? Но аз си давам сметка, че промените в рамките на един човешки живот вече се случват много по-бурно, отколкото промените, които са се случили в рамките на един човешки живот на нашите предци. Тоест, мога да съда и по себе си. Аз съм се родил аналогов човек, такъв съм израснал като личност, но ми се наложи да се дигитализирам. Моите наследници от своя страна са родени дигитални, но и за тях е необходимо непрекъснато да обновяват своята грамотност и банкова такава, защото виждаме и технологиите и нещата се развиват със страхотна скорост. И опираме до образованието. Определено. Да. И това, което ви споменах в предварителния разговор, със сигурност, ако бях политик, бих фокусирал върху това да учим нашите деца от малки, наистина в училище, да могат да си направят, грубо казано, сметката. Да. Това е важно. И не само пак казвам образованието като финансово образование. Тук трябва да има медицинското образование, да знаем да отидем на доктор, когато ни заболи нещо. И не говорим само за банките. Вижте, то е критично мислене, може би, е правилната дума да възпитаме в нашите деца. Дори да отидеш в магазина ми, сравни, ако е важно за тебе и просто не през пръсти и правиш нещата, ако тук хляба е 2 лева, там е 2,50. Направи си усилията да видиш. И не само, и за качество трябва да говорим, не само за количество, между другото, защото тук обръщаме разговора, говорим за количествени показатели. Качеството е другото важно нещо, което трябва да се търси. Не само количеството. Защото може да вземете 0,2% по-ефтино, но когато ви скъсат нервите и някой да ви дигне телефона, който ми сподели преди малко, че кол-център не връща и така нататък, тия нерви, които ще образувате, дали ще ви подобрят, то финансовото положение ще ви е по-добро, ама психическото дали ще ви е по-добро? Понеже каза, че трябва аз исках да кажа точно за това, за качеството, защото едно време, преди години помня, избора на банка не беше толкова, нали, смисъл, лихви, те може би са подобни и така нататък, но беше отношението. И всеки каза, аз съм в тази, защото клона има примерно двама, които са страхотни, нали, винаги ще обърна внимание никога, или пък по телефона ме изслушват. И може би, смисъл, ясно е, че услугите са подобни, нали, всяка може да предложи приложение, но отношението да обучиш хората да бъдат в полза. Та в тази връзка точно говорихте и вие за образованието, се сетих за това, че може би при нас липсва, не знам толкова наблюдението, но теглянето на кредити за купуване на неща сега,
и момента ние го имаме точно това с телевизора. Всяка Коледа те магазини се избушват и си кам... Или на световното. Или на световното. Как пролетта не си смени телевизора? Защо ама точно това е прогрес. Пари? Защото едно време много се очудвахме как човек, който живее в Германия, може до края на живота си да изплаща нещо, а нагласата на старото поколение беше, че ще събира пари, а няма да взима кредити, защото кредита е големия ужас в живота. Да, ама ти въпросния живот го живееш сега. На теб сега ти трябва телевизора, колата или нещо, което току-що е гръмнало от типа на пералнята и трябва да го смениш. А така, че колкото и да да си говорим, че не е хубаво да влизаш от кредит в кредит, т.е. ако имаш вече работещ телевизор, не си купувай след телевизор, но ако ти се наложи, примерно си купиш зимни гуми, нови благодаря, изплати ви ги скоро, нали? Аз си седях в снежното утро вкъщи през уикенда, намерих си гумите през сайта, кандидатствах си онлайн, попълних си нещата, абсолютно лесно всичко си свърших, да, и така нататък и ми се махнахте от главата пролетта, което беше прекрасно, но това беше момента, в който ми трябваха и беше много удобно, но това е спрямо това, което ти е необходимо, т.е. кредита трябва да се мисли, като говорим за финансова култура и как да си правим сметка спрямо това, което наистина ти трябва в момента. И в тая връзка въпросът ми е кое е по-добре? Да си купиш на изплащане гуми като мен или ако не са гуми, а нещо друго, което е по-голямо, или да изтеглиш потребителски кредит? Кое от двете е по-изгодно като разлика в сумите? Като процес, първо, със сигурност стоковия кредит, който вие сте ползвали при нас, е по-бързо и по-лесно и по-удобно и въобще не ходите документация и така нататък, като цени също са по-евтини. Тоест, варианта, който примерно е бил някога, че като вземеш нещо на изплащане, то се оскъпява много и лихвата е голяма. Ако го сравниш с потребителския кредит... Потребителския кредит е малко по-ефтин, но пак казвам, ще отидете, ще чакате най-вероятно за него, повечето банки е така, и ще ви отнеме примерно седмица, докато ще ви отпуснат кредита за те четирите гуми. Да. Обаче, ако имам да си купувам кола, аз имам седмица време, значи по-добре. Тогава може да изчакате, да, но трябва да се настроите за това, че ще има време, което ще ви бъде отнето. Стоковите кредити са, те са целеви кредити и са насочени по-скоро в посока малки суми, т.е. не големи суми и къси срокове. Давам пример, нали? Но със сигурност има добри условия за стоковите кредити, но съвета ми, ако търсите повече пари или ще купувате стока за повече пари, сигурно трябва да се обърнете по-скоро към потребителски кредит. За точно потребителски е малко разсрочен. Има неща за по-бързи, по-кратки и по-малки неща. Може съвсем спокойно и пазара е достатъчно развит при нас. Дори в големите търговски вериги има консултанти, но и всички други партньори вече, ние имаме над 6000 партньора в момента в България, във всеки един магазин може да си вземете стока на изплащане, става тук сега за 15 минути. Това са фактите и е лесно. Всички сме ползвали, защото те идват директно на искате ли нещо и аз викам всичко. Въпросът, че всичко. По въпроса за кредитите, тук имахме въпрос от аудиторията, много развълнувани, когато разбраха, че ще дойдете. Как хората точно да си направят сметката за това колко точно ще платят? Защото като че ли голяма част от хората не си правят разлика между лихвения процент, който е обявен, и капитализираната лихва. Какво не гледаме? Ще кажа какво не гледаме. Тук опираме до другия показател. Говорихме за количество, говорихме за качество, сега опираме до коректност. Да. Когато застанете срещу банков служител или кредитен консултант, толкова ви кредити няма значение, това, което трябва да направи банковия служител е да ви обясни подробно по... Даже хартията няма да я цитирам, защото ние вече хартия в нашите оконове почти сме я махнали. Оставете от зелена гледна точка, но и това е супер 28 страница договор за кредит. Чудо, направо главата ме болеше. Махнали сме. В момента ще ви пратим на мейла договора за кредит. Но консултантът трябва да ви обясни подробно всъщност вашата месечна вноска, сумата, която теглите. Нарича се годишен процент на разходи, това, което вие казвате, не лихвата. Лихвата сигурно трябва да е описана в договора ви за кредит, но и годишният процент за разходите. Той вече включва всички други, ако има други такси, допълнителни условия, и той ви говори като процент реално колко ще платите.
Да. Но коректността, т.е. банковия служител трябва детайлно да ви обясни. Това ви е месечната вноска. Взимате 700, ще върнете 750. За 3 години, 2 години няма значение. ГПР-то, годишния процент на разходите ви, измислям си 6%. Това така трябва да протича този разговор. И тук няма, ама аз мислих, че върна 850, а сега връщам 1000. А какво обичайно има, освен лихвата върху една сума? А може да имате такса разглеждане на ипотека, примерно. Ако взимате такса разглеждане на кредита, там ипотеките варират от 10% от сумата, която ще вземете, може да ви е 1000 лева, например. И тя в ГПР-то ще ви се включи. Така че има много неща, които могат да бъдат. Да, може да бъдат или такса усвояване. Ако лихвата е някакъв процент, аз накрая защо, не, като съм изтеглила 100 хиляди, нямам тоя процент, а се оказа, че имам 10 пъти повече. Защото, както се връщам, не гледай лихвата, гледай годишния процент на разходите. И двете неща ги пише в договора за кредит. Добре, така че това е важният показател, който трябва да следи. От дребните покупки да отидем на една тема, която според мен вълнува всички, за еврото. В смисъл, какво ще се промени, когато влезе еврото? Защото хората си представят абсолютно всякакви сценарии. От типа ще ни прехвърлят парите по някакъв много измислен курс. Парите в банката ще изчезнат, защото са в левове и нищо няма да влезе. Кой ще ни ги смята? В смисъл, едно нещо, колко ще струва, как ще бъде всъщност прехода в евро? Ако имаме пари в сметката в лева, трябва ли да си ги сменим в евро или автоматично? Наклон, трябва ли да ги изтегла от банкомат? И да влеза пак през служителката и да кажа, а сега тая турба, нали, защото парите, разбрахме, че са много, ми ги превърнете в евро и пак ми ги вкарите. Да. Сега, ако после като свършим всъщност разговора, ще ви сваля нашето приложение, ще ви покажа. Вече имаме, ако имате 2 милиона. Лева. Какво става с тях? Той трябва ли вече да ги... Вече ще ги видите в момента в нашата банка и в евро колко са ви. Тоест, ние банките вече сме готови за еврото, в интерес на истината. Имаме работа, разбира се, в тази посока още, но работим доста усилено. И реално всички банки вече имат задача да ви визуализират и в евро, и в лева сумите в банковия ви акаунт. А това ще ми струва ли някаква такса от превалутирането? В момента в нашата, ние сме една от малкото банки, които всъщност курса на БНБ същия и при нас. Да. Тоест, ако решите да превалутирате се, но... Все едно се случва, все едно отидете в БНБ да превалутирате. Тоест, има добри условия, но пак казвам, ако имате 1000 лева, ще ги видите като, че, грубо говоря, 500 евро. И двете цифри виждате вече. Тоест, то преход, той започва да се случва лека по лека. Но когато това се случи, това ще стане автоматично, а няма нужда да няма се... Нужда. Ако сметката е в лева, да отида да се подписвам, да я променим в евро и... Не, нищо няма. Няма нужда от това да се случва, защото ние като институт банките имам предвид, имаме задача да извършим това действие автоматично вместо вас. Сега, ако част от тия 2 милиона лева са под дюшека, както все още има хора, които си държат вкъщи огромни количества кеш, за съжаление, не ги разбирам, със сигурност влизането на еврото ще направи така, че те трябва да се изварят, защото ще има един срок, в който всъщност вие може да имате лева, но след този срок няма да може да ги използвате. Добре, кое е изгодното в случая? Ще има ли някаква промяна, която касае банковата система, така че хората да бъдат облекчени, да са на плюс нещо, да имат по... На плюс... Какво се случва, примерно, дали ще се променят условия за кредити? Не, нищо няма да... Абсолютно никаква промяна няма да има в тази посока. Хората трябва да са спокойни, когато говорим за банковия сектор. Когато говорим за политическото говорене, това е вече друго. Защото когато политиците хванат една така тема от различни партии и стигаме до там, че по-скоро назрява напрежение, отколкото да има спокойствие за един такъв преход. От гледна точка на банковата ни система, смятам и съм така уверен това, което виждам, че никакви сътресения, нито напрежения ще има към нашите клиенти в тази посока. Ако вече имаме поети ангажименти, ипотечен или потребителски кредит, условията по този кредит... Нищо няма да се промени. Ще ви се променят. Ако ви е било лева, ще стане в евро. Условията няма да ви се променят като лихвен процент, т.е. нямаме... От гледна точка на банките, ние очакваме стабилност, което, нали, не можем да кажем за пазара и спекулата. Това вече е съвсем отделна тема. Там е друго. Имаме опит от Гърция, имаме опит от други държави. Всъщност, някои така, защото следя темата, интересна ми е на мен и в крайна сметка съм вътре в тази тема. По-скоро пак казвам,
политическото говорене е прекалено много по темата и то от хора, които не разбират детайла на тази тема и стигаме до там, че хората се напрягат. Това за банковия сектор, но понеже ние си знаем нашия пазар и гледахме какво се случваше по време на COVID и война, като скачаха цените и сравнявахме колко е струвал един продукт преди това, един продукт след. Тоест това вече е отговорност на търговците и на, и на държавата, комисията, и на държавата, която да следи те какво случва. Точно така. Да. Защото дори да нямаме евро, вие виждате, че когато реши някой търговец да дигне цените, може да се ги дигне без евро. Да. Той и то се случва. Сектор, аз доколкото четох, нали, без да претендирам, защото съм филолог все пак, доколкото влизайки в единната европейска банкова система, това даже може да повлияе положително от гледна точка на превалутиране и лихвените проценти могат да паднат. Възможно е, но със сигурност ще избегнем плащане на комисиони, които сега се случват, когато превалутираш от лева в евро или някаква друга валута извън Европейския съюз, дори когато... Това за ние, понеже нали, имаме такива контрагенти двамата с Тодор, когато извършваме сделки, нали... Да, за вас съмнение нямам вече. Това искаме да питаме дали при вас има налични налично евро в касите, които ние да... Имаме, спокойно, бъдете сигурни. Добре, имаме в евро, имаме в лева. Всичко е супер страхотно. Говорихме за дигитализация. За хора, които сега ни гледат и които са ползвали две функции на приложението си, да си видят колко пари имат и евентуално... Да, какво може да се прави онлайн вече през със сметките и с плащанията? Какво да знаем, пълния списък? Почти всичко може да се прави вече и така е направеното, особено нашето приложение, че не е нужно да мърдате от дивана вкъщи. Добре. Може да си направите превод към 2 милиона лева към вас и то те са блинк преводи, т.е. за бързи секунди. Да. Това е не 24 часа да чакаме или 48 или както беше преди, на секундата виждате парите, които са прехвърлени. Комуналните плащания са ясни, бюджетни плащания са ясни. Това за мен беше кошмар едно време да ходя в общината, да чакам си платят данъците. И то е една опашка от 45 човека, то е чудо просто. Нали, това е електронното правило. Може ли като пример, защото Кирчето също казваше при него как работи неговото приложение, като каза данъци, целият списък, т.е. излиза информация не само за битовите там разходи, от които са ток, вода, телефон и прочие, а вече можем да видим дали имаме неплатени данъци, дали имаме глоби за колата, т.е. какво още към списък? Дано да нямате глоби за колата. Няма, ние проверяваме и всеки път сме изумени. Дано да нямате глоби за колата, но общо взето отговора на въпроса е да. Реално може да си платите данък на 12-те сгради, които си купил след 2 милиона. И да ткат, ако имате някакви фишове или глоби в случая, други задължения към държавни институции. Да. Общо взето всичко, което през едно приложение можем да го проверим и не е задължително. И не само това, да. Да влизаме отделно. Останаха ли неща, както при едно време, което ме докарваше до кошмар, прино типа направиш нещо в приложението, прино превеждаш и ти казват, ами заради това трябва да отидеш прино до банката. Или еди какво, вече не останаха. Не, потвърждавате си абсолютно всичко. То е достатъчно сигурно приложението. Разбира се, получавате SMS, за да потвърди да сме сигурни, че телефона е правилно. Не, че няма, за съжаление, измами. Не само на нашия пазар, то навсякъде има. Но те са много минимални, много бързо ги хващаме, между другото. Опитват се от един телефон, друг. Най-често роднина на един взел телефона на друг. Това са ситуациите. И се опитал да си преведе част от някаква сума. Но това са, пак казвам, ситуации, които се случват навсякъде по света. Доста добре работим с, как се каже, нашата полиция и бързо реагираме. Но приложенията са изключително, особено, пак казвам, нашето, няма как някой да ви... Ако вие не си дадете сами достъп до приложението и кажете пин-кода си на приложението, няма как да някой да злоупотреби с финансите. Ще да ви кажа при следващите избори да дадете ноу-хауто на политиците, за да можеш да направим електронни избори, защото при тях нали, винаги страха е, че някой може да влезе и да гласува от друго име. Но исках да ви попитам нещо, което винаги ми е било интересно. Ако стане примерно, как да кажа,
слагам си данните в някой сайт, те ми изтеглят някакви пари. Аха, банките, да, какво правят в случая? Да. Как могат да реагират? И аз отида и кажа, абе, това не са, тая къща не съм я купувал аз. Тук вече банките имат задача, ако е минала транзакцията през нашата банка, със сигурност да дадем на МВР данни от тия транзакции и в колко часа, защото нали, може някой да ви е хакнал не акаунта при нас, а по-скоро като сте си дали данните на някой сайт, и някой от арабския свят. Имаше такава ситуация. И какво за един се сайт случва? Ами започва се проверка, но това е различно от... Вие сами ще сте си виновни в тази ситуация, ако някъде на неоторизиран сайт сте си дали всичко, което може да си дадете. Ами как си напишете пин-кода, примерно, на този сайт? Защото имаме и такива сайт. Примерно, поръчвам си към 12 непотребни неща от някои от многото китайски сайтове. Съответно, въобще не съм погледнала опцията, че да разрешиш с разрешението, че това е за конкретното плащане, а не въобще. И сайта, след като съм платила, този път, нали, не съм погледнала внимателно. Следващия път реша, че ми таксува някаква сметка. Тоест, това е мой проблем. Ваша вина е това. Тук пак стигаме до там, че трябва да знаем какво правим. Съвета ми е по никакъв начин неоторизирани сайтове. Китайските сайтове, имам лично мнение, но няма да го споделя в момента. Какво има? Нищо им няма. Нищо им няма, но е някакъв бум, виждам, но да. Как да пазарува? Ако нещо ни е много изгодно през такива сайтове, какво правим? Правим си виртуална сметка, нещо? Ами, не, може и през приложението и не е нужно до някаква виртуална сметка. Въпросът е да бъдете внимателни и да авторизирате само транзакцията, която само ако плате чанта плащане за 100 лева или 100 евро, там няма значение какво е, натискате бутона само... Добре. Има, разбира се, натискате бутона само за това, само а не давате това, опция някой после да ви сложи още 20% отгоре или нещо друго. Така че трябва да сме внимателни наистина къде, което си говорихме за игрите на децата. Аз също бях в този сценарий. Той си купил нещо за играта вкъщи и след два дни, без той да прави сина ми нищо, още едни 40 лева примерно изчезнаха. Да. Ма той бил натиснал детето нещо там, нали, чекнал нещо, че е искало и още нещо и след два дни ми дръпнаха още 40 лева. Та тук опираме за това. Бъдете внимателни наистина и с децата, но и с нас самите, къде, какво пазаруваме. А в кои случаи банките връщат пари? Когато има проблемно плащане? Когато казуса е при нас и някой е хакнал, въпреки че такива ситуации нямаме, хакнал нашата система и по някакъв начин се опита от нашата система да направи... Ваше плащане, тогава разбира се... А това... тогава са случаите, в които знаем, че се възстановяват. Разбира се, вие нямате никаква вина. Те са гарантирани до 100 хиляди, по закон. Абсолютно. И понеже съм на тема ипотечни кредити, трудно ли да се изтегли ипотечен кредит? Не е трудно. Не е трудно, особено в България. Продължаваме да държим едни от най-ниските лихви за европейския пазар да говорим. Така че, ако някой е решил да го направи, лесно е, бързо е, отнема повече време. Като казвам, бързо не е сега. Нашето обслужване в наш клон е 15 минути, но когато е ипотечно кредитиране, говорим за повече документация, оценка на имот, има кредитни съвети, семинар, съответно банката да одобри. Седмица. Сетен път се убеждавам, че е наложително да влезе един такъв предмет в училище. 10, 11, 12 клас, финансова грамотност. Няма начин да се мине без това. Абсолютно потвърждавам. Ако може да вкараме и културна грамотност, но те са много вързани нещата, да не става политически разговор. Да. Давам ви пример. В нашата кооперация, където живеем, тя е малка, 5-етажна, примерно сме 60-70 човека. Живеем 10 години там. Познайте колко човека чистят отзад оборка, нали? Аз и сина ми, единствено. Никой. Стигаме до там. То е критика към самите нас. Не го казвам българина. Аз обожавам България и обожавам българина като човек, защото много го хейтят политиците, да кажем това така. Смешно, това е глупо, да. Но от нас и зависи, защото тук примера, който давам. Това трябва да правим. Примера, по хубавия пример на децата, които идват след нас. И с финансовата грамотност, и с образованието като култура, и въобще като ценностна система. Имаме работа и ние сме хората, които трябва да го направим. Да не обобщаваме българина. Българина съм аз, българина е Тодор, да. Чудесни е Георги. Нещо да ми читали, нали? Ние сме прекрасен народ и аз харесвам критиката.
критицизма на нашия народ. Заради това, дори за еврото сега, че сме по-скептични. Той не е случайно изграден този критицизъм, защото ние сме минали през страшно много катаклизми. Исторически сме претърпяли много промени, така че знаем, че трябва да огледаме една ситуация от всички страни. Но защо тогава не оглеждаме ситуацията от всички страни, като попадне в магазин за техника по празниците? Тоест има ги и така наречените емоционални покупки, в които решаваме, направили сме си разчет. Да кажем, че сме си разпределили по пера месечния бюджет, да се върнем отново към това. Какво правим с личните си финанси, така че да ни стигат парите, дори и да не е голяма заплатата. Разпределили сме нещата по пера, в следващия момент ние се озоваваме в някакъв в магазин, без значение какво продават там. Минава ни мисълта, ей, аз съм човек, след което всичко се обърква рязко. А същото време това е съвсем нормално и оправдано. Колкото и да ти е стегнатичко и да си кажеш, опа, ще се оправя, наместил съм всичките пера, ти си иска в някакъв момент да се поглезиш, да си създадеш някаква радост. Обаче... Ами тук бих поспорил дали радостта и щастието идват от парите. Със сигурност са важни, със сигурност са част от нашия живот и трябва да са ни инструмент да задоволяваме душата, както казваш понякога, да ти идва така отвътре, да си направиш на себе си някакъв подарък. Но за мен е простият отчет, който трябва да си направи всеки един човек е наистина какви разходи имам за храна, битови сметки и ако не можеш и приоритетите да... в живота приоритетите на отделна колонка. Приоритетите в живота, разбира се, училището, раница ще купим, идва септември месец. Това са важни неща, но съгласете се и с мене, защото аз ги виждам тези ситуации. Абитуриентски бал, нямат пари семейство, тегли кредит 20 000 лева да направи абитуриентски бал на дъщерята. После, или сватба, защото и това съм го виждал. Теглим кредит за сватба. Ма чакай малко, ти после как живееш тази жена? Как си плаща? Започвате нов живот, защо да го започваме този живот? По този начин, да. Давам ви пример да разбирате какво казвам. Тоест, наистина трябва да сме здраво стъпили на земята и да си знаеме месечните разходи, месечните приходи и да влизаме в те. Разбира се, ако ще отидем на почивка и ще си доставим това удоволствие, можем да дори да изтегнем малък кредит, но пак да си направим сметка. Да знаем, че след 3 месеца или 6 месеца ще го върнем то кредит. Направила съм си, ето отивах за морето за втори път за няколко дни, за да посрещна сина ми, че минаваш коме мине. И по този повод телефона ми още е с пукан екран, защото трябва си или да си сменя екрана, или да отида детето и съм решил, че другото е по-важно. Това не са на приоритетите, защото това, което виждаме, смисъл виждали сме го и винаги, и в нашето поколение, и в сегашното поколение, идеята сега го искам, веднага го искам, и неща, които преди сме си казвали, примерно, ако беше лекар в Германия, сигурно ще да имаш конкретна марка автомобил. Тук, нали, идеята, аз съм виждал съсед, който ипотекира апартамента заради конкретна марка автомобил, стана без автомобил, без апартамент. Но факта, че ти можеш да поемеш, нали, говорим с семейството на улицата, факта, че ти можеш да поемеш такъв, как да кажа, смисъл въобще да не ти мине през главата. Да, мечтата ти е била, да, като малък много си го искам, а смисъл ти имаш още трима човека за тебе. Как ще ги оставиш на улицата, за да обикаляш разбитите улици на квартала с конкретната марка? За отговорност говорим. За отговорност и възпитание на хората. Често децата в този разговор за образованието и за студентските заеми. Ми е интересно как се развиват нещата в България. Има ли конкретен такъв кредит, който е студентски? С какво са по-различни параметрите му от потребителски, ако един родител не може да си позволи да плаща таксата на детето си? Или има ли го това чужбинското? Ти си детето студент и искаш да изтеглиш пари, които да връщаш след като завършиш. Има такива опции. Между другото, не виждаме голямо търсене на такъв тип кредити. Няма. По-скоро, тъй като лихвените нива са, да кажем, подобни, по-скоро се обръщат за нормален потребителски кредит, в който да си платят образованието. Обаче този кредит може да го получи родителя, който е на трудов договор, или детето, което към този момент може те първо да си търси работа или да работи на граждански. Тоест... Зависи къде ще учи това дете. Ако учи в чужбина е скъпо образование, например, казвам, със сигурност по-скоро родителя трябва да подкрепи, защото един
младеж на 18-19 години, самият той няма такива приходи, че да може да стегли голям потребителски кредит и банките няма да са... Точно това исках да питам. Може ли да бъде такъв тип кредит с отложено плащане? Да. Ами има такива продукти. При нас, примерно, кредит на ваканция, може да си отложите съответно N на брой месеци да не плащате и след като имате някакъв приход да плащате. Има такива опции на пазара, но пак казвам, не е развито като продукт, няма и такова голямо търсене. По-скоро нашето мислене като българи, със сигурност родителите да подкрепят, знаете, че ние даваме за децата всичко, което мога да дадем и така трябва да бъде, разбира се. Те са нашето бъдеще. А родителите се опитват и да изтеглят кредит или ако има собствени средства, да помогнат на децата, поне в студентските години. После казвам, че трябва да прекратим тази помощ и да се оправят сами. Нали, тук допълвам. Мислих си го, докато се редих последния път на опашка за плащане на суми за семестър в университет, в който е сина ми, и видях, че там имаше точно такива табели, които бяха свързани с финансиране на семестър, ако някой няма парите в момента, и затова ми беше интересно и ми мина през ум. Добре, аз стоя и аз му оплащам таксата. Обаче, ако това е студент, който не може да разчита на родителите си, те нямат възможност, тогава трябва, за да изтеглиш кредит, трябва да задължително да имаш трудов договор. Задължително да имаш трудов договор. Давам ви пример от мой личен опит. Аз на 18 години, всъщност работя от, буквално 18 годишен. И на 21 всъщност си купих жилище, това е за Пловдив ви говоря, там бях студент, едното ми образование, прекрасен град, много топло. За Пловдив и всъщност стигнах до там, че исках да си купя жилище. Моите родители нямаха възможност тогава да ми помагнат. Трудов договор, 3 години имах. Имах доходи, отидох си в банката. Да, по-висок лихвен процент, това говоря доста години назад, но всъщност ме одобриха и си купих така нареченото ергенско мое жилище едно време. Така че в тази ситуация, която казвам, със сигурност студента трябва да работи, за да има доходи, защото иначе просто, защото си студент, някой да ти отпусне пари, това го няма по света. Не, мен беше разликата на договор, дали на граждански и трудов, че някои започват. И двата договора биха свършили работа, но препоръчвам да търсят трудов договор, въпреки че са много млади и не мислят за пенсионерски години, е хубаво да си имат стажа, официалния стаж с трудовия договор. Ами, може би да, това е един много дълъг разговор с парите, но като че ли финално това, от което въобще започваме, е да си подредим приоритетите. И кое наистина ни е по-важно. Точно така. Дали е спонтанна емоция. Освен това и нещо друго, което ме интересуваше, когато човек вземе кредит, организирах някакви неща в живота и тогава се появи едно приятелче и той каза: а, ти ще живееш в тази къща там, примерно в гората. Ти задължително трябва да имаш и апартамент в София, за всеки случай, ако не можеш да стигнеш в снега. И аз веднага си казах, колко хора имат няколко жилища едновременно. Ти имаш една кола, ама то е хубаво да имаш за всеки случай и още една кола, ако ти се развали първата. Когато вземаме по-големи житейски решения за някакви по-мащабни покупки, които са свързани с по-голям период от време като изплащане, бекъп ситуацията, как можем да се подсигурим? Дали е някаква допълнителна застраховка, дали пък е някаква сума месечно, която отделяме, ако случайно останем без работа и не можем да си погасяваме кредита. Или другото, банките дават ли ти възможност, ако изпаднеш в някаква ситуация и каква е възможността, губиш си работата, оставаш няколко месеца без работа, какво правим с жилището? Така, на две части въпроса. Първата част е принципно 30%, да това го запомнете. Тоест, когато вашия приятел, твой приятел те съветва, вземи си това, и къщата е в Гърция, защото не си взела, не знам. Да. Но 30% от максимум от доходите трябва да отиват по кредитни вноски. Тоест, ако заплатата е 1000 лева, повече от 300 лева не трябва да имате разходи за кредити. Това е здравословния така максимум, който трябва да пазите. Втората част на въпроса, имаме продукти и при нас ги има, които са застрахователни продукти, които казват при безработица, при друга житейска лоша ситуация,
застрахователната компания поема разходите по този кредит. Така че има инструменти, с които вие, нали, клиентите да се защитят и да са сигурни, че при непредвидени ситуации няма да се наложи децата, примерно, да плащат този кредит. Давам пример. Обаче то като ми е наследник, то наследя и плюсовете, и минусите все още. Ако имате застраховка... За разлика от фирмите. Да, да, но застраховката, пак казвам, застраховката ви покрива това нещо. Не е нужно да влизаме в сценария, който детето или децата да бъдат да поемат тия разходи. Ще го запомна това за 30%. Изчисли ли го? Аз го изчислих. Чакай, ще го сме. Чакай, обаче другото, което ми е интересно, това за 30 здравословното го разбрахме, обаче, нали, понеже мозък нямам толкова, ако реша да изтегла кредити, банката колко, смисъл, доколко, ако взимам 1000 лева, тя доколко може да ми отпусне кредит? Колко трябва да ми остава? Тук е социално отговорната функция на банковия сектор. Самите банки няма да са съгласни да ви отпуснат прекалено голяма месечна вноска, ако видят, че нямате достатъчно доходи. Сега, различно е в различните банки, при нас наистина се стремим не просто да дадем пари, защото клиента имаш, защото после как да ги връща? После ще влезе в така наречената, аз му казвам, фуния. Ти взимаш от една банка, от втора банка. Може да си купиш 300 банка. Добре. самата банка не би трябвало да ви толерира да имате голям процент месечна вноска спрямо дохода. Имаме си вътрешни критерии, риск критерии се нарича, с които казваме, ти взимаш 1000 лева, месечна, искаш кредит, ние повече от 400 лева кредит няма да ти дадем. Теоретично... Аз няма да пуша и няма да пия. Това сме го чували. Вегани не ползвам транспорта, нали? Да. Дай това дете не го познавам. Теоретично, всъщност, колко хора успяват да излъжат банката? Тоест, процента на лоши кредити, как е... Излъжат, даже не е точната дума, по-скоро изпитва затруднения. Пак се връщам, българин е изключително дисциплиниран човек от гледна точка. Мога да сравня с други държави, където имаме бизнес. Искам да ви кажа, че сме изключително дисциплинирани от гледна точка, когато българин вземе пари, той наистина се опитва да си ги върне. Има нации, няма да цитирам, да не се обидят, които взима кредит и забравят, че има кредит. Не се шегувам. Ще се местя. Не, да. Така че дисциплинирани сме в тази посока. Нивата на лошите кредити, така наречените на пазара, са изключително ниски към настоящия момент и те са с такъв тренд нисходящ последните години. По-зле ли беше прямо преди 20 години в България? По-зле, защото още тогава беше и по-голям бум, може би. Тогава бяха и такива по- динамични години, да го нарека. В момента имаме успокоен банков пазар, силна Българска народна банка в интерес на истината, консолидация на банковия пазар в България. Банките са вече опитни, знаят какво да правят, т.е. не се поемат излишни рискове, не се връщам назад с КТБ. Тоест дисциплинираме се в посока финансова култура. Той е взаимен процес. Той идва и от банковия сектор. Т.е. може да поискаш да си купиш къща в Гърция, но в момента, ако видя, че вноските ти по кредит са заплата 1000 лева и имаш 500 вече, няма да ти дам пари за да си купиш къща в Гърция. Ще ти кажа, изплати си първо кредити. Не говори така. Аз обещавам, че няма да имам октопод и денонощно. Да. Има ли? Не, сигурно има такива обещания. Да, но защото сядаш клона, някой ти казва, не, това не е разумно, не можем да го направим. Ти ще ми кажеш, че не разумно. Виждаш някой като мен, на който като му кажеш, не може. Как не може? Как не може? Трябва да има начин. Мисля, че черпахме. Ами, наистина точно това си мислям. Оглеждахме вариантите. Да, този мой приятел, който ми казваше, че трябва да имам резервни варианти за кола, за жилище, за живот, за пари, те може би не винаги са възможни в живота на всеки един от нас, но пък ето каква е другата възможност. Допълнителните застраховки по конкретния кредит. Точно така. Направила съм изчислението. За това не е какъв е максимума, който можеш да отделиш, или пък това, че в момента работя на две или на три места едновременно. Гледаме критичния минимум, с който... Да, и гледаме официални доходи, имате го преди това нещо. Точно така. Гледаме официални доходи, ама аз взимам, нали, тук едни 1000 лева. Супер.
хайде да ги легализираме, да ги виждат всички държавата, да се плащат данъци върху тия пари, банката да ги види тия пари и тогава къща в Гърция да дължи това. Е, добре, сега след като се познаваме, не може ли да дигнем малко този кредит? За вас ще направим изключение. За къщата в Гърция. Имаш 2 милиона, аз не мога да разбера защо. Просто ти го отказват по-учтиво. Да. Виждат ме в клона, усмихват и скажат, но вие сте милени, аз да. Но до там, толкова. И плюс това аз знам, че Боре, готови пари, не се, като имаш пари в банка, не се харчаш, взимаш от кредит в кредит. Един приятел така ме се вече, вика, аз имам пари, викам колко пари имаш. И той, нали, сумата беше някаква малка, но така. Тези пари не се пипат. Взимаш кредит и го връщаш. И викам, добре, тези до кога ще седат там? Ми ще седат. Какво е по-разумно, ако имаме кредит потребителски или ипотечен и в същото време имаме, продадем кола или пък имаме още едно жилище, от което вземаме наем, да се използва този наем за погасяване на кредита на новото жилище или да се продаде, за да не стоим с лихвите и с кредита? Кое да се продаде? Ако правилно разбирам въпроса, ако получите едни пари, защото сте продали нещо, зависи пак какви са ви приоритети. Ако можете да се справите в момента с текущите месечни вноски по кредитите ви, ипотека и потребителски кредит, и се чувствате комфортно с тях, и ходите на море, и си чантата там от китайските там сайтове и така нататък, препоръчвам тези пари, които получите, да ги инвестирате или да... Да ги издете, да ги изпиете. Да, не точно, да ги инвестирате в нещо друго, което може да ви носи. Защото говорихме за това, че има много жилища на пазара и често за българина жилището е форма на застраховка. И ако ние имаме още едно жилище, което е наследствено или пък сме го купили преди време, а сега си купуваме друго, или, примерно, аз получавам апартамент от някоя баба, той се появява, но към момента имам ипотека за къща. Кое е по-разумно? Да дам този апартамент под найем и да си помагам за ипотеката, или да го продам и да си намаля по този начин, благодаря техническа грамотност, освен финансово да не тропаме, или да го продам, за да си намаля срока за изплащане на ипотеката? Простичък отговор. Средно зависи апартамента колко ще ви струва да го ремонтирате, ако е от баба ви, в кой район се намира, какъв наем ще му взимате, но ако кажем, че имате от него доходност 4 до 6%, ипотеката ви е на 2%, отговор е прост. Дайте го под наем. Чакай да го измислите. Нали? Защото той имаш носи... същия фокус. Не, аз нямам ситуацията с бабата. Аз имам да си намеря апартамент. Това ми е... Защото той ти носи добавена стойност и в същото време неговата цена си стои, даже расте, както виждаме непрекъснато. Да. Един ден, като се пенсионирам, аз ще живея в единия, пък ще си дам другия. И той ми е. И още една пенсия допълнително. Еми да, те на коленки, кой ще ги плаща и лекарствата за кръвно. Но трябва да сме много внимателни при покупка на имот, защото всъщност цените към настоящия момент си така стигнаха едни доста високи нива. Uh-huh. Ако преди 10 години средна стойност на апартамент тук беше 500 евро, в момента говорим за в пъти повече. Така че ето такава инвестиция и после, когато го дадете под наем, можем след разговора да ви го начертая как става. Не съм сигурен, че ще ви носим достатъчно добра възвръщаемост, така да го нарека, че да е по-изгодно или да си върнете кредита, както беше предишният сценарий. Всичко е въпрос и на сметки, не е нужно всички да сме математици, не е нужен този детайл. Excel, 3 формули и сме готови да сметнем кое е по-изгодно. Добре, много благодарим. Много благодарим, всичко да. Добро. Дали остатъка от лятото ще е разумен? Как точно си чертаете приоритетите? Какво още можем да научим за личната си финансова култура? Разбира се, може да най-малкото да се научим да четем написаното с дребен шрифт. Разбира се, да задаваме въпроси колкото се може повече и да ви очакваме отново в Тройка по никое време.